тая работа идва за малко и остава за повече. Сега поначало съм човек, който обича чистотата. Работя тук с деца, което много ми харесва. Аз съм баба, всъщност. И някъде като отида, се оглеждам, заради внуците. И затова почнах да се стрема читалището, като влезе някой човек, родител, като се огледат, да доведат детето, а не да кажат, тук е мръсно. Много е приятно, когато седа и чакам превозно средство за вкъщи и да дойде некое дете да ме гушне. И да каже, това мамо е чистачка. Или па майка му каже, приятно ми, тя не прилича на чистачка. Просто това е моята мотивация. Да им харесва на хора. Разбира се, много е важно отношението към хората, защото един човек, който вечно е намръщен и мине покрай тебе, и какво си кажеш? Я пътея. Повече няма да дойде. Да кажем, по принцип. А друго е да му се усмихнеш, да питаш как са внуците, как са децата, как е таково, и вече се завързва един разговор и се почва, и като си тръгнат, ти дават целувки. Преглъти малко повече, отпусни ръцете. Сега, когато бръзди така, някъде не си запушил добре. Отпусни палец, долен палец, отпусни. Този разказ той се превръща в легенда вече, лека по лека, как. Бяхме с Лили, с Любо, един наш близък приятел, оператор, режисьор, много сладък и талантлив човек. И само като отворихме вратата, това пак беше част от библиотеката, но беше книгохранилището тук просто, и то си беше като книгохранилище обособено. И ние само като го видяхме, и той каза, тук какво може да стане, представете ли си? И явно сме си представили, защото на следващия ден донесох на Лили и на госпожа председателката тогава един концептуален проект, да го наречем, идея за това какво може да се случи с това пространство, да може да бъде мултифункционално. Ето както ние сега го ползваме за нещо различно. Не е просто място, на което стоят книгите. Тук идва дечица, представят се книги, концерти, мини-концертчета се случват. Мотивираме това, че аз вярвам, че читалището, освен исторически това, че е едно много вълшебно и много така специално място за нас, българите, то в съвременния си вид да бъде наистина такъв един обществен център, в който да се срещат хора, да се запознаят, да се случват най-различни неща, и нещата, които вече сме постигнали, много ме удовлетворяват и ме карат да вярвам, че така спомагам това нещо да се случи, което ми се струва, че е готино да се случи.
гардеробче, където си държа нотите. Имам и една кутийка с бисквитки, вафлички, бомбонки, солетки, защото децата като идват от училище и са гладни, и аз винаги ги подкрепям. Даже те вече знаят, идват и казват: госпожо, има ли нещо за хапване? Много съм гладен. Така, веднъж едно дете бяха го попитали как минават репетициите, нали? Той беше малък, 6-7 годишен, и той казва: ами да, ние свирим, госпожата ни показва, свирим и накрая се черпим. За мен успехът е това, че виждам децата, че идват при мен с желание, че те се напредват, че стават много добри в своя инструмент. Някои от тях продължават музикални училища. Това мен ме радва. И още повече, че те дори да не имат това професия, инструмента не го оставят. Продължават да идват и свират с желание и с хъс. Това много ме зарежда. Аз вече съм на доста години и си мисля, че трябва вече да се откажа, нали? Но някакси, как да се откажа? Не ми се тръгва. И именно спокойствието в това читалище, разбирането, това, което аз правя, те абсолютно са винаги зад мен, ръководство на читалището. За запис или за концерти, за зала понякога трябва да отстъпя онази зала, ама веднага ми намират: ето, ще дойдеш в библиотеката, няма проблеми. Просто разбиране, отношение. Това не знам в колко читалища го има. Това нещо много ми дава и може би за това и не мога и да си тръгна. Общо взето ние, както си казваме, тук се заразяваме с тази болест читалище, която е голяма любов, и оставаме задълго. И преди 2 години Лили ми се обади, беше лятото, и каза: имам предложение към теб да станеш член на настоятелството. Помисли си, и ми отговори. Аз казах: няма какво да мисля, нали? Аз съм част от това семейство, просто ще го законим. Когато за първи път започнах тук да се занимавам с разни дейности покрай читалището, хората се очудваха и казваха: ма ти какво правиш в това читалище? И на мен ми стана ясно, че хората не разбират какво е читалището. Малко са се отдалечили, може би, от модерния свят. Някак си читалищата са останали сякаш в миналото, нещо, което има го там, ама точно какво се случва не е много ясно. И така ми хрумна идеята за подкаста, всъщност, да отворим по някакъв модерен начин вратите на читалището, да могат да видят хората. И наистина, като гледаха нашите епизоди, казах: леле, това къде се снима? Каква е тая красота? И много хора дойдоха всъщност покрай подкаста да я видят тази библиотека. Читалището ми носи една удовлетвореност, че създаваме смисъл, нещо, което за мен е много важно, да поддържаме тези традиции живи, то по някакъв модерен начин. За мен това е важно, защото виждам, че има смисъл това, което правя.
Моята врата абсолютно винаги е отворена. Даже забелязах, че хората и не чукат на тази врата. Направо влизат и искам, и имам идея, нали? И очакват от мене, че трябва да изпълним тази идея. Понякога не мога да направя това нещо и казвам не, стоп, изчакайте, нали? Ще премислиме нещата. Отворена ми е вратата. Не е само вратата, телефона, връзката с мен 24 часа. Тук всеки може да ми звънне, да сподели идеи, проблеми и така нататък, свързани с читалището. Всеки се допитва до мене, нали, какъвто и да има проблем в читалището. Абсолютно всичко се споделя и се опитваме да си помогнем един на друг. Така че да сме спокойни тук. Да се чувстваме в нашия си оазис. Като влезнеш в читалището, да се чувстваш на местото си. Спокоен и да работиш спокойно. Защото когато го има спокойствието, абсолютно всичко се случва. И те правят много добри продукти. Нали, като концерти, които за мен са важни. И това, че вече излизаме на големите сцени, тази зала, която е в читалището ни е малка, за мен значи, че съм си посвършила работата. Има още какво да свърша. Трябва да стигнем НДК. Първото ми впечатление беше от секретаря на читалището Лили Георгиева, която беше пуснала обява за библиотекари и аз се явих, за да попитам какви са изискванията. Спечели ме топлотата на този човек, който каза, че нейната стая винаги ще бъде отворена за каквото и да е, за какъвто и да е проблем, за каквото и да е споделяне. Колегите, с които работя, са също уникални, всеки по себе си, и когато някой отсъства или се наложи, ние изземаме функциите си, т.е. не сме локализирани само в своята дейност. Заместваме се и си помагаме. Бих казала, че от хоби професията ми се превърна в мечта. И професията фактически от обич към книгата се превърна в моя голяма емоция. Така че аз толкова много обичам работата си, че тя почти не ми носи никакво неудовлетворение. Напротив, идвам с желание на работа и ми е много, много приятно. Удовлетвореност. Удовлетвореност, полезност и за това, че виждаш не институция, която е неработеща и недейна. Това е дейно читалище и това поддържа живеца. Това те прави и жив. Част от целият този процес, който се случва. Ти си частица от него.